Фирма Geramis Professional е лидер в строителството. Geramis Professional консултира, проектира, изгражда и поддържа спортни обекти. Структурата ни има над 500 изпълнени обекти в цяла България. С Geramis по-надежно ще спечелите необходимите европроекти, защото компанията съдейства за тяхното изготвяне. Geramis подпомага архитекти и строители в избора на верните материали, като им предоставя професионални спецификации за това. Компанията притежава опит в изготвянето на тръжни процедури, за да се избере точният изпълнител. Компанията е специализирана и в доставка и монтаж на подови настилки за всякакви видове обществени сгради. Партньори на Geramis са водещите световни компании в областта на спортните настилки и оборудване, на професионални настилки за здравеопазването, образованието и бизнеса. Geramis разполага с професионални консултанти, които ви помагат да изберете най-добрите материали и услуги. Нашите монтажни екипи са опитни специалисти, сертифицирани от заводите-производители за качествено полагане на всеки един от предлаганите продукти. Продуктовата гама на фирмата е с гаранция минимум от 5 години. Същата гаранция даваме и за всички монтажни операции. Фирмата работи с сертифицирани продукти и консумативи от международните спортни федерации. Нашите продукти разполагат с всички сертификати и оценки за приложимост в България. Geramis е сертифицирана по ISO 9001, 14001 и 18001. Член е на Камарата на строителите в България.
Водещи заводи в индустрията като Таркет, Сика, Херкулан, ACT Global, Sports Coating и други са сертифицирали монтажните екипи на компанията и самата нея в знак на одобрение за качеството на работата и за преминати семинари и обучения. Наши клиенти са Кока-кола, Била, ДСК, Кауфланд, Лукойл, общините София, Бургас, Ямбол, Благоевград, Асеновград и много други. Редовни наши клиенти са Трейс, Главбулгарстрой, Диана Комерс и още много водещи строителни компании. Екипът на Джерамис ви предлага най-добрите решения при изграждането на различни частни и общински обекти, като официални и тренировъчни футболни терени, мини-футболни игрища, тенис-кортове, мултифункционални площадки, мултифункционални зали, физкултурни салони, лекоатлетически писти, зали за фитнес, аеробика, склош зали, хокей на лед и трева, ледени парзалки. Предлагаме са необходими във всички сектори – университети, училища и детски градини, болници, поликлиники, хосписи, домове за стари хора, частни офиси и държавни институции, индустрия и транспорт, магазини и складове. Джерамис е вашият най-желан партньор в строителството на спортни обекти.